Здравейте, приятели! Днес ще ви представим един от най-добрите експортни продукти на Иран – експортните шамфастъкови ядки на Парсфът. Те се подбират от най-добрите фъстъчени градини в Иран и гарантираме най-високото качество за всеки един продукт. Висококачествени ядки. Шамфастъковите ядки на Парсфът отговарят на най-високите стандарти за качество. Всяка ядка преминава през внимателен подбор и сортиране, за да получат нашите клиенти най-добрия продукт. Сортиране и опаковане по избор. Предлагаме индивидуално сортиране и опаковане според вашите нужди, от малки потребителски опаковки до насипни количества за търговци на едро и износители. ФАБ доставка и сигурно плащане. Нашите продукти се доставят с ФАБ доставка, което гарантира плавен и ефективен експортен процес. Освен това предлагаме сигурни методи на плащане за надеждни и безпроблемни сделки. Пълна документация за износ. Предоставяме всички необходими търговски документи за износ, включително търговска фактура, Commercial Invoice, списък с опаковки, Packing List, сертификат за произход, Certificate of Origin, товарителница, Bill of Lading, износно разрешително, Export Permit, карго застраховка, Cargo Insurance, налична при заявка от клиента, инспекционен сертификат, Inspection Certificate. Поръчайте сега. За повече информация, заявки или консултация, свържете се с нас още днес. Гарантирано първокласно качество. Бърза и сигурна доставка. Надежно и безопасно плащане. Парсфът – автентичният вкус на иранските шамфастъци по целия свят. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да харесате, коментирате и да се абонирате за нашия канал за още съдържание.